coming in. Yeah, there's not much I can give him out. We're in safe zone. Watch for enemy. Кажется, она от нас, блядь, зачем я здесь пук от выбора? Мама тут не спук. Смотни, бе. Стига пиште. Ако се стъпат, трябва да ги тръгваме, да тръгваме при тях. Да, не знам, трябва. Тихо, дос. Тихо. Не стане. Час нямам патрони, да не си знам. На срещу дома сме. Не, не, излиза отпред се, е там. Не излизам, ама аз нямам патрони без те. Кашля, май. Тук са ти? Долу иди, май. Давай, само това е. Другия за дървото. За дървото е, кин. Стрели го. Умрена на ти да е, бе! Аре, бе, бичес! Аре, бе! Сори, данка, брат, не... Yes, бе! Не трябва ще, бе! Аз стих, че направим победа... Чест, така, бе! Смисъл, още преди да вече са... Като видеш, че 6 човека, вече е почти сигурен на 100%. Викаме са танката, викам, ще му стане още по-тъп, че е рефнал. Ама... Долу последно ти го трепам, аз не смисъл, че ще го спъни даже. Да, аз нарочно изчаквам, аз изчаках нарочно. Аз го напокахте не, че... Аз изчаках нарочно, оти от такива прибързаници, работи и лапа шкура.